Номер 4. Танцов състав Вито Хорце с читалище Отец Паиси, град Брезово, с ръководител Николай Цветански и Ваня Проданова ще изпълнят доброджански танц.
Продължаваме с номер 6, вокална група, читалище Данчо Иванов, град Перник, с ръководител Виктор Томанов. Ще изпълнят Вито се хоро заведе и прочуло се младо момче. Вито се хоро заведе пред стагини и равни двори, до сека мома и момче, до наша станка ни ето, до сека мома и момче, до наша станка ни ето. Оздоле и дергече, накривило си калпаче, оно се хвана до станка, на станка велико гори, оно се хвана до станка, на станка велико гори. Станкеле моме хубава, ай да се станке за меме, че сме си лика прилика, като два бора в гора, че сме си лика прилика, като два бора в гора. Станка му дума продума, как да се ние вземеме, как да се ние вземеме, както сме пуста роднина, как да се ние вземеме, както сме пуста роднина. Прочуло се младо момче, младо момче, леле перничанче, као крало запояло, хитно се во леле кошарево. Номер 7, Християна Красимирова, ще изпълни Судемие ведро небо и слънце грее. Слънце
Виктория Спасова ще изпълни «Пойде, мома, избирайте се, моми, на седенки». Постой, постой, мое ясно слънце, да се обереме.
Номер 9. Анна Николова ще изпълни "Омиле ми ягодо и рано ми е море". Програмата продължава с номер 10, детски танцов състав Рила, град София, с ръководител Кирил Амбарков.
Следва добавени в програмата женска фолклорна група Читалище Пробуда, село Мало село, с ръководител Венцислава Петрова. Ще изпълнят Марко Елена Прощева, Севдалено Лелибеле, Рано ми е море и Китка Ружа. Марко Ne, moje ubava.
Номер 11, фолклорна танцова група Меракличе, читалище Христо Ботев, село Копаница, с ръководител Радостина Асенова. Ще изпълнят традиционни хора от Граово. Thank you.
Програмата продължава с номер 12, ансамбъл Македонци, град Петрич, с ръководител Иван Занчев. Ще изпълнят шопски танц. Номер 13, женски народен хор, читалище Царичина, град Бобов дол, с ръководител Боян Боянов. Ще изпълнят Майка Стояна Будеше и Бела Демяна. Lord.
Day.